Около 60 фолии имам. Поплаване стицат, значи покрай реката са от тази страна и от тази стица поплаване. Засадени ли бяха? Засадени, да, со рана зелка са засадени. Приявихте? Не сме, сега ќе почнем от днеска или утре. Па чекаме да ни кажат сигурно как и що трябва да се изкара, да не одаме за джаба, само да одаме там документ да поднесем, а няма да е вредно. Трябва да знаем всичко как и що трябва да се приява. Верувате ли дека ќе бидете обештетени? Па има надежда да може нещо да се покрие, да кажем. Иначе щета е голема. Това е удонесено осет. Значи няма никакъв резултат от това, що сме посетили. Значи всичко е 100% уништено. Не знам дали ќе се обештетам, ама щета има. Дом ми влезе в куките и у полето имам 14 фолии поплавано, отнесен си. И не знам сега що да направя. Приявихте во општината? Не съм още приявил, а земјишто ми, нивите ми си под наем, а немам документ, договор немам. Как да го приявя? Терат имотен лист нов, а имотен лист не може да изкажа. Собственикът живее в Скопje, дек да го найдем аз? Има, има много щета и вода плива още догоре. Защо имате щети на него? Все е залката ми там. Водата е пълна, още има вода, не са... Има много. Отприлика колкава ви е щета? Тебе разсадот ги овој ден, предпоставам. Колку? Ресто ми и сегла земна, тия 19 фолии, има всичко ми щета. Приявихте? Приявно, от такова земята не е вразмена, може да взимам под найем, ощитна. Тук на щалата ми поплавана, има тук на зере, йонджа, нещо слама. И гледате сами, не това е. А приявивте, ќе пријавите и очекувате ли обештетување од држава? Нормално. А само дека знаеш да прияваме, аз тук у Муртино, па нека дойдат, нека видят колко ще треба. Они мислят нека проценат, колко има вода, колко знаеш ощетено. Тук ще ми беше добитко, който водихо еднаш 5-6 дена беше тук, знаеш, комшиите, сега пак го докарах, а може да видите унатре какво.